Община Добрич очаква номинации за националната литературна награда Йордан Явков и отличие за принос в научното изследване и популяризиране на Явковото литературно наследство. Те ще бъдат връчени за 11-ти пореден път през ноември по повод 140 години от рождението на писателя. Наградата е отшредена през 1979 година и се връчва на 5 години. Предложения за носители на престижните отличия се подават до 31 август на електронната поща на Община Добрич, в периода на извънредното положение и на административния адрес на институцията.